his opponent, fighting out of the red corner. He weighed in at 107.7 kilos, with 2 wins, no losses, and no draws. Representing Bulgaria, Alexander Sorne. Your referee, Sam Amin. Дай му кик! Дай му кик! Ръцете горе!
Не дай така! Не дай коли! Не дай коли назад! Не дай коли, Цеци! Не дай коли! Зли, зли, пази се, ръцете горе! Лоукик! Лоукик! Дай му бе! Дай му, момче! Лоукик, Цецо! Ляв, Лоукик! Ръцете горе! Горе ръцете! Дай му лоукик! Почивай, Цеци! Почивай, Цеци! Дай! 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 Д
дясното, дясно, цето, изпани дясно, браво, изпани я! Така, така! Изпани, айде! Локик! Локик! Локик, лука! Изпани дясната! Изпани дясната! Айде сега! Айде сега! Браво! Браво, дай назад, още цеко, вкарай го назад! Чакай го! А така, вкарай го назад! Браво! Е, добре, добре! Дясната напред! А така, десната напред! Десната напред! Десната напред, дистанция! Дистанция, цеки! Точно дистанция! Ай така! Не я пускай! Не я пускай! Така! Умно! Умно! Мисли, цеки, мисли! Изи, изи, изи! Кик! Шут! Дай му! Дай му шут! Дай му шут! Заспава! Ясната горе, не се смей! Ръцете ти кри! Ръцете горе! Добре, цеки! Ръцете горе! Дай му лоб кик! Ай сега! Ай сега! Браво! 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 Чети! Агира Цете! Давай скачу!
Дай сега! Дай сега!